bin en bas. Междусистемната газова връзка между България и Гърция не е просто инфраструктурен проект. Тя е обект с силно регионално и геополитическо измерение. Този проект е от съществено значение не само за задълбочаване на стратегическото партньорство между нашите две страни, но има и своето огромно значение за постигане на реална диверсификация в доставката на газ за България, за страните от Централна и Източна Европа. Също така и за гарантиране на стабилното икономическо развитие в нашия регион и за реализация на европейската политика за гарантиране на независимост и сигурност в доставките на енергоносители. Затова и с президент госпожа Сакаларопулу и с министър-председателя господин Мицотакис винаги сме подчертавали огромната значимост на този проект. Винаги сме имали консенсус за неговата приоритетност и единомислие за негото своевременно завършване. И затова и приключването на този инфраструктурен и геополитически проект в условията на тежка глобална енергийна криза, на ограничени доставки, на растящи цени е от особена важност за нашите страни. Искам да ви поздравя за положените усилия в едни нелеки условия и за извършената работа до момента. И също така искам да ви уверя, че българската страна е готова за пълно съдействие за пускане на проекта в редовна експлоатация, възможно най-бързо. Също така се надявам, че останалите довършителни дейности, като завършването и интеграцията на системата SCADA за управление и контрол на проекта, също така и строително-монтажните работи, касаещи най-вече пожарната безопасност и други дейности, касаещи безопасната експлоатация на проекта, ще бъдат приключени при пълна мобилизация както на вас, строителите, така и на възложители ICGB, така и с подкрепата на българската държава в лицето на българското правителство. Още веднъж добре дошли. Welcome once again. ABAX, as a company and we as individuals have understood from the start the importance of this project. And we have, I assure you that at any time we did our best to deliver it. You commended us for our effort. I want to start by commending the personnel of ABAX and also all the companies with whom we cooperated from Bulgaria and from Greece and from other countries because they deserve most of the credit for the delivery of this infrastructure. As I said, at any time we put... Благодаря ви за думата, господин президент. От името на ABAX, аз ви благодаря за това, че ни приехте и искам да ви уверя, че ние от самото начало на този проект осъзнаваме колко важен е той за всичките аспекти, които вие споменахте и се опитваме да дадем най-доброто от възможностите си и от силите си, за да можем да го приключим успешно. Изграждането на интерконектора с Гърция и максималното му въвеждане в експлоатация е един от най-големите приоритети на България и на региона, както и на ICGB. Той бих казала, че ние сме вече на финалната права и това бих искал и аз да благодаря на колегите си от ICGB за постоянството и за това, че ние сме наистина до това ниво, така че за нас ICGB е кауза, тя е и за България кауза. My government, Prime Minister Mitsotakis himself, our energy minister fully supports the ICGB project and your efforts here in Bulgaria, as well as the contractor in their efforts to accomplish in a timely manner this project. Thank you.
централно.